194 души са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница, 181 от тях с положителна проба. В интензивното отделение има 7 души, 4 от които са интубирани. С коронавирусна инфекция в болницата вчера са приети 14 души, оздравелите са 4. Една жена на 80 години с COVID е починала през последните 24 часа. 51 са новите случаи в Шуменско за изминалото денонощие. 269 са се вакцинирали в сряда. Близо 5400 са установените нарушения на територията на областната дирекция на МВР в Шумен през месец октомври. От тях повече от половината, 2676, са за превишена скорост. За неправилно спиране и паркиране са санкционирани 583 водачи. Засечени са 38 неправоспособни шофьори. 302 не са спазили предимство знаци или сигнали. Други 26 са глобени за неправилни маневри. С нередовни документи са били 327 шофьори. 100 са установените нарушения за управление без предпазен колан или каска. При проверки в областта са установени 34 водачи седнали зад вулана след употреба на алкохол и 8 след употреба на наркотични вещества или техни аналози. Отнети са 55 шофьорски книжки, прекратена е регистрацията на 46 пътни превозни средства. За неправилно пресичане са наложени глоби и на 117 пешеходци. Шумен ще отбележи 40 години от откриването на мемориалния комплекс Създатели на българската държава на 26 ноември. От 17 часа във вътрешността на паметника ще се представи спектакъла Създатели на българската държава. Гости на честването ще бъдат участници в изграждането на монумента, на които ще бъдат връчени плакети с изображение на паметника. В 17 часа и 40 минути ще започнат светлинно и лазерно шоу, които са специално подготвени за годишнината. 3D мапинг ще бъдат анимирани и проектирани на най-високото странично бетонно тяло, архивни видеа и кадри с дрон, които проследяват изграждането на мемориала. Програмата ще завърши с празнични илюминации. Заради осложнената епидемична обстановка, празничните прояви ще бъдат ограничени и ще се проведат само на открито. Днес Православната църква почита паметта на свети великомъченик Мина, закрилник на семейството. Свети Мина е покровител на сираци и бездомни. Смята се за патрон и покровител на всички народни личители, знахари, войни, както и на хората, поели на дълъг път. Почитта към светец Войн е от времето на мъченическата му смърт за вярата през 296 година. Свети Мина бил египтянин, служил във войската. Не се отказал от Христос и е бил посечен с меч, а тялото му изгорено. Останките му били погребани в Александрия, а над гроба му построен храм. Там по молитвите към светеца в нея станали множество чудеса. Имен ден празнуват Виктор, Виктория, Минчо и Минка.